Тракийско дружество Георги Сапунаров и читалище Тракия вече няколко години подпомагат децата, които учат в български училища в Турция. С помощта на дарителите се купуват помощни помагала по повод 15 септември, първия учебен ден. Тракийската организация няма много средства, но имаме много добри приятели. В лицето, например, на кмета на Минерални бани Искендер, бившият кмет на община Стамболово Сербес и една наша много добра тракийка, които доктор Тодорови, които работят в Германия, но винаги мислят за България, тези хора ни помогнаха. Днес 60 комплекта раници и канцеларски материали отпътуваха за училище Свети Свети Кирил и Методий в Истанбул. Транспорта бе осигурен от българското консулство. Децата винаги посрещат подаръците с огромно щастие. Те много се радват. Някой път споделям с моите хора, че те са 60 деца. Тези 60 деца имат приятелчета, по 10 приятелчета. Едно 1000 човека научават, че от малка България мислят за това училище и България е приятел на Турция. Неделното училище в Истанбул предлага обучение по български език и литература, история, география, култура и традиция на България. Децата учат в подготвителна група, начален, прогимназиален и гимназиален етап. Десетки искат да посещават занятията. Има желаещи за 100 деца, но капацитета на училището е около 60 броя. Сега, в бъдеще, ако успеят да разширят учебната база, може и да надхвърлят и 100. Но сега в момента децата са 60, а желаещи са над 100. В програмата на училището са включени и допълнителни училищни дейности по рисуване, музика, фолклорни танци. Организират се още културни мероприятия, концерти, както и различни опознавателни екскурзии.